играем екстремна криеница във вила за 5 милиона лева, а вие имате 5 минути, за да се скриете. Газ, бързо, бързо! Само 5 минути! Хора, аз не знам къде да се скрия. Криси идва след мен, обаче мястото е супер голямо и аз не знам къде да се скрия. Имам 5 минути. Хора, ще бъде мега епично. Те ще издават звуци. Аз ще трябва да ги гоня, за да ги пипна. Но ако те успеят да стигнат ето тук и да се заплюят, печелят. Ако аз успея да ги заплюя, печеля аз. Така че палец нагоре, останете до края на видеото и пишете долу в коментарите според вас кой ще спечели или кой ще загуби, дали ще успея аз да ги намеря. Имам една идея. Тя е много яка. Тук аз мислех да влизам. Влизай. Не, аз не знам дали ще се побера. Влизай ти. Пробвай. Аз не искам. Чувам ви. Ето я Криси, тук се опитва. Криси, давай, ти имаш вече 3 минути. Супер! Нямаш никакво време. Газ, дай. Направо не знам, аз съм в ужас. Тук има една къщичка, на която мога да се скрия. Мога да застана ето тук. Някъде стела е ето там. Някъде. То трябва да се заплюваме. Оле! Добре. Аз съм почти тук на... Почти на изхода на къщата съм. Всеки трябва да издава звук. 2 минути! Чувам я. Тук точно, ако стоя. Няма на къде да избягам. Ще ме види. Хора, мога да се скрия в някой от стаите. О, боже мой. Тук по принцип абсурд да ме намери. Само че... аз и звук да издавам и да не издавам няма да ме открие. В това съм сигурен. Гледайте само, тук си е топ. Имам уникална идея. Значи, ще се скрия някъде в моята стая. И ще се покрия с възгласните. Не забравяйте да пишете долу в коментарите кой ще спечели. Хаштаг Сандев, хаштаг Алекс или хаштаг Криси. 1 минута! Охо. Аз мога да отида и натам. По гората. Няма да сега да хода. Тук няма шанс да ме открие. Няма да се крия в шкафа. Мисля да хода. Ще хода. Няма да стоя на едно място и мисля да гледам на Леля на къде отива. Мале, нямам търпение. Вижте, в басейна има лимонадка, която плува. Супер! Ето после като си измора, ще си я отворя. 10, 9... Тя боли. Добре, влизам тук. Добре. Влязах тук, където ви казах първия път. Тя тръгва. 4, 3, 2, 1, 0. Тръгвам да ви търся. Готови или не? Къде сте? Мац, пис. Мац, пис. Я да видим тук има ли някой. Добре, да видим насам има ли някой. Чух звук оттам. Добре, отивам да видим дали ще ги намеря. Добре, хора, аз трябва да я издебна, за да се заплюя, обаче... Как да мина? Как да мина оттам до там? Как? Не, идва. Алекс! Здравей, как си? Не! Сандев! Крис! Не! Нара, ще ми помагаш ли? Какво се случва? Аз ги чувам. Чувам ги как се смеят. Какво се случва? Ето я Леля. Ето я Не. Не си се заплюва! Какво е това сега? Как да тръгна към един или към другия? Като нито тя, нито Сандев се е заплюл. Там трябва да се заплюя. Трябва да избера дали Сандев или Криси. Криси
е много бърза. А чакай, Криси. Не, чакай. Чакай! Бягай! Не. Сега ще заплюя! Моля, ще се заплюя! Чакай! Пуза мене! Не е чисто. Сам да ти не беше уж бавен и тромав. Чай да си отворя една лимонадка. Въобразяваш си. Даже я ми помогни. Отвори ми лимонадката. Айде, че съм жадна и... Айде, жадна съм и ме чакат още хора. Аз съм заплют. Чувам Сандев и Стела, но не знам дали Криси я чувам или не е Криси. Не знам дали ги намери толкова бързо. Аз не знам къде е Алекс. Хора, не знам къде е Алекс. Там да изтичам. Лиля да ме хване. Ние хора, аз не знам къде е Алекс. Искам. Крисе, ако дойдеш да те пипна, ще ти дам 50 лева. Не ми трябват. Ще ти дам 100. Не ми трябват. Цяла седмица тогава ще ходиш без пари на училище. Айде! Окей. Но сега трябва да издам пак звук. Алекс, където си, бягай! Идва. Ама защо играеш срещу мене? Аз съм ти Леля. Ама ти не се заплю! Тя не иска. Аз не искам да се заплювам. Кардио! Добре, Алекс, идвам за тебе. Идвам, Алекс, чак да не е тук във водата. Куинче, Няма я. слънцето е прекрасно. Алекс, и на теб ще ти дам 50 лева. Алекс, не я слушай! Сърцето ми боли. Алекс може и да е заспала. Само от нея не съм чула звук. Ще издам звук. Няма да издам звук. Идва. Леле, можеше докато съм в къщата да ме пипне, защото няма къде да избягам. Ама ти защо влизаш? Алекс е на ултразвук. Алекс! Сега ще намеря. Сега ще види тя. Сега. Според мен е натам. Алекс, бягай! Издавам звук и бягам. Тиха се да не ме чуе. Ето те! Аз ще заплюя! Пуса мене! Леле! Само аз не съм се заплюла и само Лело не ме е пипнала. Мау! Yes! Аз ли съм победител? Още не се е заплюла. Мау! Мау! За нищо не ставам. Не е Нищо. честно. Супер се Ела справи. сега тук да те набия! Ела тук да видиш ти кой се мамеш! Кой се мамеш! A few moments later. Добре. Хора, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и очаквайте следващото видео. Аз тук ще... Мау!